създадоха младежки консултативен съвет към община Каспичан по проект «Активни и можещи младежи». Създадахме правилник за дейността на консултативния съвет, като присъствахме на комисиите на общински съвет, след това на сесията на общински съвет. Всички гласуваха единодушно, че трябва да има в град Каспичан младежки консултативен съвет към кмета на община Каспичан. В рамките на двудневен семинар младежите коментираха теми, свързани с устройството и функционирането на община Каспичан, законите, които регулират взаимоотношенията между гражданите и законно избраните органи на управление, както и правата и възможностите на гражданите да участват пряко в местното управление. Основно 18 деца от град Каспичан взеха участие с много голям ентусиазъм деца от село Марково, село Златна Нива, от град Плиска. И в резултат на всичко това имаме страничен ефект от нашия проект. Децата решиха, че искат да си създадат младежки клубове в своите населени места. И вече имаме три такива в село Златна Нива, в Плиска и в село Марково. Като част от проекта младите хора се запознаха с ключови знания за намиране на най-подходящата за тях работа. Проведена бе и среща с представители на бюрото по труда, които запознаха младите хора с възможностите за намиране на работа, за допълнително безплатно обучение и за придобиването на нова професия. Имаше организирана трудова борса, на която те вече със самочувствие се явиха. Можеха спокойно да разговарят с работодателите. Много голям интерес предизвика срещата с военно окръжие. Може би за момченцата това беше по-интересно. Проектът «Активни и можещи младежи» в град Каспичан е финансиран от Министерството на младежта и спорта по Националната програма за младежта.